Здравей, България! Чехия потвърди, че именно Емилиан Гебрев е оръженият търговец, чиято стока е била мишена на експлозията от 2014 година в чешкия оръжен склад. Компанията на Гебрев, Емко, отрече да е правила поръчки или да е планирала доставки от чешкия склад в месеците преди експлозията и поне година след нея. Според Прага обаче взривът е дело на същите агенти на руското военно разузнаване, които са обвинявани за отравянето на Сергей Скрипал в Великобритания през 2018 година. Връзката на руски разузнавателни служби с експлозията стана и повод Чехия да изгони 18 служители на руското посолство. Русия пък отвърна с 20 чешки дипломати като ответна мярка. Това не беше акт на държавен тероризъм, а нападение срещу стока, собственост на български търговец на оръжие. Разбира се, присъствието на агенти на руското военно разузнаване ГРУ на наша територия е абсолютно неприемливо. Думи на чешкия премиер. При нас е Милен Керемечиев. Добро утро и добре дошли. Добро утро, благодаря за поканата. Да вярваме ли, че това е работата? Някой изнася за Украина оръжие и руснаците трябва да го премахнат, откажат, ликвидират. Пък да гръмне погрешка в Чехия вместо в България, каквото твърди Прага. Като цяло, ако ми позволите да започна, че това е един наистина безпрецедентен дипломатически скандал, тъй като до момента няма държава членка на Европейския съюз, която да изгонява толкова много руски дипломати на един път. За последно, през 2018 година, Великобритания изгони 23-ма руски дипломати по време на скандала Скрипал. На второ място е Украина, която изгони 13. Но държава членка на Европейския съюз, лично европейска държава, да изгони толкова много дипломати, е наистина безпрецедентен. Но това са всъщност 40% от дипломатите на руското посолство в Прага са изгонени. Ответната реакция, между другото, е доста по-тежка. Реално Русия прекрати работа на чешкото посолство в Москва, тъй като изгони 2/3 от дипломатите. Това означава, че в момента между Чехия и Русия няма дипломатически контакти. Тоест, по този начин, без да се гонят посланици, двете държави преустановиха своите дипломатически отношения. То може което наистина е много да тежко. Запълниш с нов персонал или самите позиции са на практика закрити? Не се закриват позициите, както беше, ако си спомняте, когато България гонеше руски дипломати и обратното. Идват нови хора, но това означава един период от време, в който трябва да се попълнят тези бройки. Ако един-двама човека, нали, няма да има чак такъв голямо напрежение, но да се обезглави 2/3 от ново посолство, означава просто да спре неговата работа. Правдоподобни ли са тези твърдения наистина за българска следа в този шпионски скандал между Чехия и Русия? Ето, компанията на Гебрев излязоха с позиция и казаха категорично, отричат да е правила поръчки или да е планирала доставки от чешкия ми склад месеци преди експлозията и поне година след нея. За да стане ясно на вашите зрители, трябва да влезем малко повече в дълбочина с казуса. Както се знае, напрежението между Русия и Украина ескалира до своят епогей и всъщност Русия наложи цялостно военно ембарго на внос на каквото и да е оръжие от Русия към Украина. Трябва да отбележим, че над 85% от украинското въоръжение е старо съветско такова. Кои са държавите в Източна Европа, които произвеждат такова оръжие или имат складирано такива оръжие и боеприпаси? Това са България, Чехия, Полша, Словакия и някои други източноевропейски държави. Това означава, че за да може украинската армия да бъде боеспособна и да отговори на евентуално влизане на руски части в тези територии, най-вече към Донбас, тя трябва да бъде снабдена с пресни, така да кажем, муниции. Къде са те? Те са в нашите държави. Затова и съответно усилията на руското разузнаване, на руските специални операции, точно към нашите държави, към България, към Чехия, съответно може би и към Полша. И затова съответно избухват и тези скандали. Но това наистина е безпрецедентен случай, в който ние нямаме за силно вече 50 години реални подривна дейност на руските служби в страна членка на НАТО и на Европейския съюз. Но Русия има интерес да гръмне такова оръжие, не при тях, при сблъсъка им с украинците, да си гръмне там, откъдето може би
го произвеждат и изпращат. Да, да. Русия ще направи всичко възможно да спре каквито е доставки на оръжие, което е от стар съветски вид към Украина, по този начин да неутрализира близо 85% от боеспособността на украинската армия. Да, в момента тече много бързо превъоръжаване на украинската армия с натовско и американско оръжие, но това ще отнеме много време. При един рязък и сблъсък в момента, реално украинската армия ще остане без възможност за противодействие поради липса на муниции и резервни части за тяхната техника. Логично ли е всеки търговец, производител, износител на оръжие в тая чувствителна ситуация да отрича винаги? О, да, нормално е това, но според мен, пак казвам, това е обща политика, която се координира от страните членки на НАТО, да се подпомогне Украина. При всички положения, отново казвам, трябва да има някаква обща стиковка между тях, защото украинската армия не може да бъде оставена така, сама да се отбранява от наистина 150 вече хилядната армия, която е поставена под постоянна бойна готовност на границите с Украина. Говоря за руска такава. Така че, да, в момента върви помощ към Украина от гледна точка на военно сътрудничество. Увеличава се и военния флот на НАТО в Черно море. Отсреща се увеличава и руския. Но реално Украина ще остане беззащитна, ако ни бъде помогнато веднага с прясни муниции и въоръжение. Интересно ми е да разбера дали смятате за също правдоподобна версията България да е била и да е мишена на подобна подривна дейност. Както вие споменахте в началото на предаването, да, видя се, че руски разузнавателни единици са наблюдавали това число и български обекти. Това са не само места, където се провеждат учения на НАТО в България, но разбира се и складови бази и помещения, където се съхранява боеприпаси, ново казвам, произведени в България от по-стари съветски лицензи. Те в момента са основната тема на интерес на руските служби. Много казвам, за да предотвратят по всякакъв начин, това се вижда даже с подривна дейност, влизането им в Украина. Накрая с две думи. Въртят се постоянно снимки с едни физиономии, с които свикнахме. Те дали сега изглеждат по този начин? Едва е практиката. Може би не съм чак толкова дълбоко запознат с шпионските версии, но те се оказват доста добри всъщност служители на ГРУ, тъй като обиколиха няколко държави и успяха да направят много бели и да отравят хора и да взривяват обекти. Според мен са само върха на айсберга. Отдолу има наистина една много сериозна структура, която им помага. По-нормално е да ги видим с руса коса. Или без коса. Добре, много ви благодаря. Благодарим ви.